Казвам се Петър Лазаров от фирма Ета Лазаров 2000. Работим около 7000 декара земя, регион Добрич. Културите, които отглеждаме, са пшеница, рапица, слънчоглед и царевица. В последно време жътвата започва да става все по-труден процес заради променливото време и кратките прозорци, които се отварят да приберем продукцията от нивата. Затова трябва да се доверим на сигурен партньор като фирма Ник и Тримбо. Нашето стопанство, комбайните са оборудвани с GFX 750, Тримбо Easy Pilot Pro и RTK точност от 2 см. Тези неща ни позволяват автоматично водене на комбайна в целия блок. Позволява ни да влизаме в който искаме откос, като караме винаги пълна машина, без да оставаме празни ивици, които после да се връщаме и да обираме. Всички тези неща спомагат изключително много за комфорта на механизатора и му помагат да бъде съсредоточен върху процесите, които се случват в комбайна. Изключително съм доволен от работата ни с фирма Ник. Има доста добър сервис, освен оборудването им Trimble, използваме и земеделския софтуер Technofarm, а от тази година внедряваме в нашето стопанство и услугата AgroBalance за почвени проби, която в последствие ще ни помогне при променливото.